част от мен. Времето сякаш е спряло. Там разделихме цялото на две. Будете с чаша кафе, далече в малко градче. Чуваш ли как бие сърцето ми за теб? Галят е спяло парце, усмихва се твоето лице. Чуваш ли как бие сърцето ми за теб? Следи в едно, във всеки изгрев нов. Имам отгуха, точно какво любов. Един за друг, един за друг, създадени сме с теб. Един до друг, един до друг, оставаме с теб. Много е красива гостенката ми днес, че и талантлива. Нямам търпение да я поканя на кафе. Марина Кискинова. Здравей. Добре дошла. Много си красива. Не дей. Ти си толкова красива и всичките зрители ще ти се радват сега. Заповядай тук в средата. Иска ми се да няма маса пред теб, за да те гледат в целия ти блясък. На мен пък много ми харесва. Кафе за теб. Тук, що се заслушах в песента един за друг, точно се пее «Будяте с чаша кафе». Сякаш е за твоето предаване. Нали? Ние да. Затова избрахме нея, но ти ще ми разкажеш сега за най-новата. Да, най-новата се казва «Добре, че беше ти» и е доста различна от предишната. Музиката на Веселин Ценов, «Алгоритм», видеото на Добромир Николов. Снимахме на много различни места. Снимахме в България, в една стая, която замразихме буквално. Беше много страшно, защото всичко беше в химия. Изкуствен сняг, изкуствен лед. След това снимахме на едно поле, на което естествено нямаше трева, защото запалихме 7 врати. Не знам дали успя да видиш във видеото. Беше много, много страшно. Добре, затова ли казваш, че си минала през страховете си в това видео всъщност? Така е, точно така е. Аз не очаквах, но може би самият текст и самата песен водеха видеото да се получи точно такова. Истината, че идеята за клипа е мой, което е лошо. Всъщност сега ще гледат и зрителите, докато ние си говорим. Да, не очаквах сама на себе си да си спретна такъв номер и толкова, как да кажа, да направим толкова труден клип, наистина. Но пък е снимано и на едно място, на което разбрах, че не е сниман на никой български клип. Точно така, това е Метеора в Гърция. Наистина, не е толкова далече, е прекрасно място. Не е толкова далече, изключително много духовно. Всъщност върху тези високи скали има манастири, които естествено ние нямаше как да хванем, но в кадър. Но наистина е много духовно място и мисля, че наистина сме първите, които снимат видео там. Определено препоръчвам на всички зрители да отидат там. Много е красиво, уникално място. Текстът е твой, така ли, в тази песен? Текстът е мой и на Искрата. Всъщност, докато пътувахме в Италия и снимахме видеото за един за друг, будите с чаша кафе, пътувахме с колата около Рим и той каза, дайте чуя новата песен, заговорихме се и всъщност тогава той каза, знаеш ли, много добри идеи си нахвърлила, но защо не направим песен, в която се пее за това колко е силно едно момиче, а не за това колко, нали, те боли, колко ти е гадно. Дайте направим песен за силата, която идва с болката и всъщност заедно го направихме, да, много ми помогна. За да направиш такъв текст, все пак трябва и да си минала през такива моменти. Няма как. Емоционалната памет при актьора е изключително важна, предполагам, знаеш. Да, естествено, че ми се е случвало да ме нараняват и да се случват разни неща, да минавам през препятствия и премеждия в живота. Но ето, че те са описани в тази песен и мисля, че най-важното, което научих и аз самата от песента е, че трябва да гледаме позитивно на нещата. Ами успех и желая на тази песен. Разбрах, че ще е част от албум цял. Много ми се иска. Ние вече работим по албума с Веселин Ценов. Един за друг също е негова творба, така да кажем. И да, надявам се до края на годината да успеем да съберем повече песни. Това е твоята страст, музиката, поне така казваш. Наистина. От 6 годишна тръгваш по този път. Как се случи? От 6 годишна? Много странно. Изобщо не очаквах. Естествено, на 6 години нищо не съм очаквала. Родителите ми също нищо не са очаквали, защото те са художници, дизайнери. И никога не показах, до 6 годишна възраст, не показах някаква насока като талант. И случайно ме записват в детската градина. Случайно.
госпожата по пеене там каза, Марина да изпее една песен, ама тя няма представа, мога ли да пее, не мога ли да пее. Песента беше Баба ми е фаталната жена на Пети Боюклиева. Между другото, много трудна песен за пеене. За 6 годишно дете предполагам, че е невъзможно. Научих я точно за ден-два. И след това, мисля, че бяха дошли като лъвовете в банка. Ние тогава живеехме там. И естествено, ще пее песен. Цялата детска градина ще пее песни и аз излизам. Но никой не знаеше, че там сред публиката един от най-големите ни композитори и музиканти, Ангел Заберски, старши. Да. И аз излизам, пея си песента, нямам представа какво ме очаква. Чувствам се супер на сцената, най ще се радва, детето пее. Да, и в следващия момент този човек, Ангел Заберски, наистина голям човек, отива при родителите ми и казва, това ли е вашето дете? Те казват, да. Тя ще стане звезда и ще се занимава с пеене. Бих искал да й давам частни уроци. И от този момент свърши детството. Сериозно ли? И започнах да ходя наистина по конкурси. Да. Започнаха родителите ти да искат това и да те карат или ти искаше? Да искат. Аз също исках, но най-вече преподавателите ми и Ангел Заберски просто ме бутаха напред. Този човек никога не е взимал пари за уроци или каквото и да било. Винаги го е правил изцяло от добро чувство. Беше почти всеки ден вкъщи, на пианото. И мога да кажа, че наистина ми липсваше да си играя с децата навън, но пък това ме научи на много други неща. И така стигаш до възрастта от 6-16, да, и заминаваш за щатите в Бъркли коледж. Точно така. Бъркли е най-голямото място в света за съвременна поп-джаз музика. И там също се случи много случайно. Аз бях всъщност на програма там. Срещнах се с изключителни преподаватели, хора, на които залите са кръстени. Да. Там най-интересното беше, че много е различно. Начинът на обучение и начинът, по който комуникират с студентите, е много различен от този в България. Там, например, много насочват вниманието си към позитивното. Например, отиваш на урок по пеене, пееш и правиш грешки в текста, в мелодията, в някоя извивка, в нещо. Не ти казват грешката, а ти казват, знаеш ли, еди кой си момент много добре го изпя. Да. Може ли да го повториш? И така насочват вниманието, което е нещо различно, отколкото в България. В България повече ти показват... Да. Малко е контрапункт на другото пък, което ти казват, че Уитни Хюстън се среща на всеки ъгъл. Това е нещо интересно, да, казаха ми... Хем те поощряват, нали, хубаво, страхотно го направи, дай пак, хем... Уитни Хюстън пълно е с такива. Така е, казаха ми, наистина, предупреждаваме те, че има по една Уитни Хюстън на всеки ъгъл, това е така. Обаче аз вместо да се върна с по-ниско самочувствие, след всичките уроци там, часове, срещи с хора, аз заминах съвсем сама, не познавах абсолютно никой, се върнах с по-високо самочувствие, защото се оказа, че там е нещо нормално и търсено човек да се занимава с повече неща. Например, да свириш на кларинет, на пиано, да пееш, да си актьор. При мен това е комплекс и в България винаги са ми казвали... А там какво учиш, освен пеене или само пеене? Учих само пеене. Поп и джаз музика, което е, нали, най-основното. Много интересно нещо. Когато трябваше избираш... ли да свириш на инструмент или не? Ти учиш пеене и това си иска от теб. Не, не се налагаше, но всеки един бонус, който имаш, се смяташе наистина за бонус. И много толерираха такъв тип умения, нали, да развиваш повече таланти, да не е само пеенето. В България винаги са ми казвали, не се ли занимаваш прекалено много неща? Пък за мен то е едно цяло. И актьорството, и пеенето, и кларинета. Ако се замислиш, всички тези неща могат да се включат в едно. Например, в едно представление, в което можеш да пееш, да свириш, да играеш и така. Сигурно за това ли, когато се връщаш тук всъщност, се записваш да учиш актьорско майсторство? Да, наистина не очаквах от себе си такова нещо. Абсолютно бях неподготвена. Цял живот не съм се занимавала с актьорство, не съм си мислила дори. Камо ли пък да вляза в класът на професор Стефан Даниилов, за мен това беше абсолютно невъзможно. Така че, да, тръгнах на уроци и си казах, защо да не опитам? Диляна Мичева, един от моите преподаватели по пеене, всъщност тя ме насочи на там, тя също е преподавател в академията. Тя ми казва, опитай, нищо не ти коства. И аз отидах на няколко урока и всъщност за един месец се подготвих за изпита. Повечето колеги и дори от моя клас всички се бяха подготвили години наред. Ами да, защото сигурно са мечтали за това, вървят по този път. Особено да, да влязат в класът на Стефан Данаилов. Аз мислих, че е невъзможно. Първо да вляза, второ да вляза в неговия клас. И отивам аз на изпита, разбира се. Абсолютно, как да кажа, бях подготвена, но с един месец опити всъщност. Не беше както другите години наред, месеци наред, цял живот мечта.
просто някакси ми се отдаде и... Кой ти избра материалите? Аз заедно с Диляна Мичева, която всъщност много ми помогна. Истината е, че тя ме подготви изцяло. Имаш ли материал, който го впечатли много? Точно това се случи. Влизам аз на първият изпит, който е драматичен монолог. Най-силното при мен. Влизам, цялата сцена е черна, не виждам нищо в публиката, само силуети. И виждам в центъра една фигура, с леко бяла коса, нали така, малко по-обемна фигура. И си казвам, ето това е Стефан Данилов. И въпреки че аз се борех да вляза в друг клас, при друг професор, си казах, сигурно е много трудно да влезеш при него, но пък аз искам да го впечатля този човек, защото много го уважавам, много го харесвам. И си казах, ще си кажа целият монолог на Стефан Данилов. Не, че знаех, че това е той, но право в очите, драматичен монолог, всички обвинения, за които можеш да се сетиш в този драматичен монолог. Кой накарах беше? Какъв монолог беше? Естер беше героинята, вече не си спомням, наистина беше момиче, което е живяло наистина много, но по монолога просто много се карах, беше страшно и излизам и казвам, нали на другите бъдещи студенти, в това в центъра е Стефан Данилов, нали така? И те ми казват, не, той е в края, най-вдалечния край, не се вижда. И аз съм, кажа, Боже, на кой се карах? На кой се карах? Това се оказа, че ще бъде бъдещият ми професор по сценична реч. И излизам отвънка и излизат вече нали, резултатите. И казвам, извинете, може ли да ми кажете, аз, нали, Марина Кискинова присъства ли? Аз мисля, че не съм приятел, естествено. И те само се обръщат, разтваря се тълпата и казват, ми ти си първа по бал. Много се изненадах. Малко след това започна обсъждането между професорите, кой студент в кой клас ще отиде. Аз естествено знам за кой кандидат, не е за професор Стефан Данилов, но слиза един човек отгоре от залата, където се обсъжда и казва, Марина, дойде твой ред, страшно много се карат, Данилов се бори за теб. Моля те, кажи, при кой искаш да учиш? И аз нали, не мога да повярвам, нали, професор Стефан Данилов да се кара за мен и да иска да съм в неговия клас. Явно е било нещо много страшно, защото ме попитаха, нали, време ти да кажеш. Искаш, да. Време ти да кажеш. И аз не се замислих дори, просто застанах и казах, Стефан Данилов. Еха! И така там. Да. Отиде си светла му памет. Изключително много ми липсва и на мен, и на всичките ни колеги. Сигурна съм, че е така. Беше като баща. Поне за мен беше като втори баща. Такава следа от остави, която никога няма да бъде заличена. Наистина. Добре, до тук изредихме музика, актьорско майсторство и сега идва наред телевизията. И Део, поздравявам го специално. Специални поздрави. Да. Един от най-любимите ми хора, бих казала, един от най-добрите ми приятели, защото ние се виждаме всеки четвъртък и всяка неделя. И знаеш ли, ние си имаме такъв ритуал преди предаване, споделяме си на кой какво му се е случило. Представи си, ние два пъти в седмицата си имаме терапия заедно. И наистина много се забавляваме, но, как да ти кажа, всеки път, когато, примерно, тръгне да пада джакпота, падна джакпота или нещо се случи, примерно изгори лампа. Да. Знаеш, на живо предаване всичко може да се случи. Той винаги казва, Марина, имам усещане. И аз казвам, Дел, не дей, стига с тези усещания, ще падне джакпота, ще спре тока, нещо ще се случи. Един ден, само да кажа, всичките ни колеги, всички в нашия екип и не само, където и да сме гостували, са ни казвали, че сме изключително сработен екип и че едва ли не говорим като един човек. Нали, дишаме заедно, движим се заедно, мислим заедно, което е така след 3 години, бе съвсем нормално, въпреки че има, нали, и това приятелство. Един ден отиваме на предаване, говорим си, избавляваме се, приготвяме се за ефир. И този път аз имах някакво усещане. Бях с много високи токчета и си казвам, така, Дел, днес аз имам усещане. Мисля, че са ми много неудобни обувките. Моля те, помогни ми да преминавам през сетовете. Ние имаме няколко сета, на които са машините. Той казва, няма проблем, Марина, нали знаеш, ще хвана за ръка, ще минем през всичко заедно, няма проблем. Естествено, започва предаването, пускат каш и ние се местим на следващия сет. Не знам, този момент явно не сме дишали заедно, не сме говорили заедно, не сме мислили заедно. Да не се спъна. Не, той тръгна надясно, аз тръгнах наляво. По-скоро обратно, аз тръгнах наляво, той тръгна. Да. Тотален челен сблъсък, в който победителят естествено не бях аз. Аз съм 43 кг, просто нямаше как да победя. Челен сблъсък, падам,
пребивам се, много кофти и в този момент пускат камерите. И единственото, което се видя, понеже беше близък план, от кръста нагоре, само се видя как се изниквам отдолу, да. С Дейл наистина имаме много забавни моменти и много се подкрепяме и да ти кажа честно, много съм научила от него. Много. Сигурно. Да го поздравиш от мен. Много, много е приятно около дело в компанията му. Много леко, с много настроение се случва наистина всичко. Наистина прави работата да бъде удоволствие и ме научи наистина на много. Продължавай тогава да си учиш от него и продължавай да обикаляш света. Не знам сега с тая коронавирус, планирал ли си нещо за лятото, защото знам, че това ти е мечтата, да обикаляш света и го правиш. Обожавам да пътувам. Мисля, че последно... Да, последно бях в Занзибар. Изключително красиво място, препоръчвам го на всички. Уникално място, но най-уникалното място, освен... Най-уникалното нещо в Занзибар, освен, нали, белите плажове, кристалната вода... Всичко е невероятно, но най-много ме впечатлиха всъщност хората. Знаеш ли, хората там не могат да лъжат. Срещнах един човек на плажа, занзибарец. Да. И си говорим, заговорихме се там, хората обичат да си говорят с теб, където и да те срещнат. За тях е, нали, начин да получат повече информация за света. И започваме да си говорим и той казва, знаеш ли, всяко дръвче, кокос или манго си има господар. Mm-hmm. В този, нали, в Занзибар. Да. Няма как да имаш кокос, без да имаш кокосово дръвче. И аз казвам, добре, не може ли да си купиш? Той казва, да, но са много скъпи кокосите и мангото. И аз казвам, как така? И той вика ми така, всяко дръвче си има господар. И аз казвам, добре, защо просто не се качиш на дръвчето и не си вземеш един кокос? Там хората масово се катерят по дърветата, по палмите. Да. И той казва, невъзможно. Ами, ако го направя, ще вляза в затвора за 3 години. И аз казвам, добре, ама кой ще разбере... Ако си откъснеш кокос? Ако си откъснеш кокос. И аз казвам, добре, а кой ще разбере, че си ти? Отиваш през нощта, взимаш си кокос, тръгваш си, няма проблеми. И той ми казва, не, няма как, нали, аз съм го откраднал. И казвам, добре, и като те питат на следващия ден, и той казва, няма друг вариант, освен да си кажа, да, аз го направих. И след това да влязва в затвора. Хората са изключително честни и не приемат изобщо лъжата като опция. И толкова ли рядко срещани кокос и манго толкова скъпи? Аз мислех, че там по... За местното население са много скъпи. Знаеш ли, хората там живеят наистина много... как да кажа? Много различен живот от нашия. Имат много малко. Буквално живеят между две стени. Но са много щастливи. За тях това, че имат морето, природата и тази свобода ги прави наистина много-много щастливи. Планирала ли си следващото пътуване? Мислих си за Франция, за Прованс. Много е хубаво. Звучи Франция, ми много Прованс, добре. Обаче сега не знам кога ще можеш да го направиш. По-добре да поизчакаш. Да, най-вероятно ще изчакам. И все пак в България има уникални места, така точно че така има къде да се отиде. Точно така. Само се замислям с кого ще отидеш. Доколкото знам, сега нямаш гадже. Да, в момента наистина съм сама. Може би ще отида с приятел. Не, виж, тъй като няма да тръгнеш веднага, аз съм сигурна, че желаещи много ще има да те придружат, но ти май така не се даваш лесно. Да. Имаше дълга връзка, доколкото знам, нали така? Да, 7 години и мога да кажа, че успяхме да запазим приятелството. Ние се разделихме около 5 месеца някъде и това е най-важното. Всъщност накрая, след 7 години, да останете приятели, които могат да си говорят, могат да се виждат, могат да работят заедно. Беше много странно за всички хора около нас, но аз се радвам, че го постигаме и това е най-важното. Странно, че се разделихте или че оставате приятели? Странно е за хората около нас, че продължаваме да работим заедно, че сме приятели и така нататък. Явно никой не е свикнал това да е нещо нормално. Но за мен го постигаме. А път назад има ли? Защото след 7 годишна връзка няма драма. Не, може би има, разбира се, като при всяка раздяла, но продължавате да работите заедно, да сте приятели. Мислиш ли, че такива, че има път назад? Че са възможни, да, такива неща? Никога не знаеш живота как ще се обърне, какво ще ти се случи. В момента съм в период, в който искам да съм сама и се чувствам добре сама. Чудес. Работи повече върху себе си, тренирам много. Виждам. Не, още и не си без личи. Да го казваше. Още как не си личи? Това е... Добре, нека не си личи. Блага преди малко каза, не мога да разбера и гостинката е с гъщеризон и аз защо на нея стои по-добре от моя. И аз блага не разбирам. Гледам те, перфектна, всичко е идеално и въпреки всичко някакси на Марина по-добре и стои. Наистина трябва да признаем. Да.
Така е. Според мен на всеки стои различно и всеки трябва да се чувства добре. Най-важното. Но ти си тренираш въпреки това. Аз си тренирам. Виж сега, дете на художници, сигурно рисуваш хубаво. Не съм учила. От каквото съм научила го имам от нашите и от ген. Но. Не казвам, че съм много добра. В никакъв случай. Да, има го във всички семейство, всички рисуват, но не... А пробвала ли си с затворени очи да рисуваш? Не. Свирила съм на пиано с затворени очи. Свирила съм на кларинет с затворени очи. Естествено, не е проблем и да пееш с затворени очи, но не съм рисувала с затворени Няма очи. Да те караме сега да се надпяваш. Имаме хора, които така са изключителни, но ще те караме да рисуваш. Добре, нека да давай. Не знам колко изключително евчето, но понеже създава настроение с жълтата си рока, вечно усмихната, ще рисуваш с нея. Сега, аз така. Едно нещо не мога да разбера. При положение, че на нея е ген да рисува. Заповядай, Марина. Защо аз така ме подлагате на това? Не се знае. Според мен, с затворени очи нямам никакъв шанс. Евче, няма да се затвори, но ще се гледате една друга, без да поглеждате към листа. Сега, тъй като ти си гостенка, избирай кой номер искаш. Така, аз хубаво тренирам, но не мога да отворя маркера. Аз ще го отворя. Ето. Какво да ти кажа? Изцапах се. Евче, ти можеш? Да. Да, браво. Браво. Така, избирай едно лище. След това Ева ще си избере. Гледай да не го види никой друг, моля те. Ох, много трудно. Евче. Айде, аз съм две. Две ли си, Мила? Да. Ето ти. Айде. О, това е безумно. Добре. Добре. Трудно, започвайте. Ама, колеги. Не, не мога. А посолите. Сигурна съм, че при теб повече го има този ген. Okay. Давайте, че имате и време. Не, не поглежда и гледа Ева. Не трябва. Край. Фото сте нарисували и нарисували. Майко, знам, майко, имаме майко. Само силуети. А, Ева, пишеш, не е честно, ще го задраскам, мила моя. Добре, започваме с Марина. Оператор. Не, човек със статив. Не, певица. Не, певец. Микрофона му е избягал. Кой? Певец. Добре, е певица. Е, нали? Да, това е нещо. Да, както кажеш на второ четене. Еднокрака певица. Ева. Човек, който поставя автомобил на газова уредба. Не, това не е честно. Честно, да. Значи, ние ти го приемаме. Агу, сега, извинявай. Аз мисля, че е бебе, а не с газова уредба. Да, между другото с агу и аз мисля, че е бебе. Агу, какво да е? Трябваше да има запетайка пред последата. Продължавате, да, и изтеглете си. Само ги гледайте долу ниско, за да не ги виждат и другите. Кое си избирате? Чакай, какво рисуваш? Ти почваш. Избирай. Добре, 4. Така, Евче? 6. Боже го. Сега напиши онзи, който говориш за него често. Онзи. Добре. Добре. Айде, нямате време, Марина, какво се кумиш? О, Боже. Примерно. Е, добре. Аз съм тук. Добре. Не знам дали обучвам очите. Нещо. Те свършиха нито едната, нито другата. Ако познаете нещо от тези неща. Сега, да не ви заблуждава това, че е картинка от Малкия принц. Не. Не е Малкия принц. Не. Това е автомобил, който е само с предна гума. Това... е була глътнала човек. Е, тя каза, че не е... А, глътнала. Ани, събери се. Това е звездопад. Не, но си наблизо до място. Близо си. Да, слънце. Не се обаждай. Хороскоп, планети. Не. Е, каза го. Гледат слънчево затъмнение. Многодетен семейство. На попова лъжичка в процес на размножаване. Медузи през август. Добре, не, бе, казахме ви, че сте близо някъде нагоре. Вие сега почнахте медузи. Добре, бе, Мъск с новите си кораби отива на Марс. Не, но има кораби. Добре? Междузвездни войни. Флотилия, нещо. Чакай, мене това ми е на Марина. Криси, установили сме, че добре рисуваш животни само ти. Чакай се, а това е стоножка? Не. Животно е това. Но си близо. Стоножка? Не. Червей? Не. Много крака има. Много близо. Не е паяк. Кое има много крака? Скорец ми е. Спайдермен нещо. Медуза.
Стоножка, еди си, какво беше много близо медуза? Ами аз видях много крака, обаче не можах да разбера. Така, това е касеница. Еми, да, нищо. Да, а това са прасета в космоса. Да! Това си ли е в космоса? Еми, Криси, казах ти, само ти рисуваш животни добре. Това е истината. Видя ли, Криси? Да, видях. Мили момичета, по още едно ви остана. Почти стоножка, нещо да. Приемаме, че до тук тя е по-добре. Евче, съжалявам. Нормално. Избирай. А за това две години никога не рисувам. Да, това ми е втория път. Абе, свали го ниско да не го гледат отзад. Тя подсказва. Имам го. Добре. Добре. Така. Готови ли сте? Е, вчера. Те е право трагедия, да. Да. Почвайте. В оците. Да. Прасета в космоса, това не е лошо. Нали? Да. Ако ще ги има, аз съм съгласна почти да излета и аз. Ти си готова вече. Браво. Добре, добре, добре. Вече имаш време. Давай. Давай, мила моя. Не сте технична обработка. Прасета в космоса. Добре. Това е. Добре, на Марина ще го познаете. Охлюв, да. Охлюв. И какво друго прави? Охлюв в трева. Да, точно това е. Еми да, кажи за мъжа и охлюв. Е, не искам, защото не е много добре за нас. Извинявам се сега. Цирк. Не. Плътноходка ли е това? Не. Не, нещо динозавър. Не, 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 не. Това е една шапка от вестник. Ева си рисува един сюжет, така че... Пак по моята тема, да. Твоята тема? Ами това пак нещо, космос ли? Космос отново, да. Космос, космос, ракета към... Да. Ти тихо, бе. Не, Мъск, това е на Мъск бебето, което видяхме наскоро. Не, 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 но да. Нещо подобно. Ами... Не, чакай, това не е ли мишка, бе, с тази опашка отзад? Не, а това отзад трябва да са. Добре, това са към звездите, това е такова. Стигнахме до изложението. Тук опашката е, може би, добра отправна точка. Нали, опашка, опашка, чакай, нещо трябва да летика. Да, нещо и опашка. Изстрелване на спътник. Не, нашби не е опашка, ма така изглежда. Годзила. По? Най-близо. Не, не. Годзила е най-близо, да. Ще те удуша. Една, две, четири звезди. А, чакай, това, чакай, това не е и ти. Междузвездни войни. Не. Люк Скайуокър. Не. Марсианецът. Няма да ви мъча повече. Венерианецът. А, чакай, това да не е... Как беше, бе? В какво сме сега? В... Ретроградна Венера. Да, ретрограден... Меркурий. Ретрограден Меркурий. Венера, това е маймуна в космоса. Маймуна в космоса. О, Боже. Толкова да не мога да се... Чувай, хората в космоса просто. Марина, виждаш и не е забавно само при теб с дело и при нас е доста забавно. Много е забавно за вас. Но ми беше приятен успех, желая на албума, на новата песен и на всичко, което правиш. Благодаря ти. Благодаря ти.